Време за учене и време за бачкане. Кое е по-впечатляващо? Даже не мисля, че има някакъв смисъл да коментираме този въпрос, защото отговорът е повече от очевиден. Колко часове ти изгубиш в YouTube туториали, от които ще се мъчиш да разбереш как да обработваш видеа, пък как да слагаш ефекти, пък как да слагаш субтитри, поне стотици часове. Вместо да си губиш времето с това, намери хора, които ще свършат цялата тази работа по най-добрия начин, за да може през това време ти да търсиш своите нови клиенти. Както за направата на продукта ти, така и за неговата реклама са нужни хора, които си разбират от работата. Хора като нас. Ние можем да ти спестим много главоболия, хиляди часове, изгубени в измисляне на съдържание, в създаване на теми, в писане на сценарии, в обработване на видеа, публикуване, следене на статистики. Всичко това ние го предлагаме за теб. Единственото нещо, което трябва ти да направиш, е да пишеш долу в коментарите или направо на лично съобщение. Ние сме насреща. Очакваме те.